Какво е да си българин, прибрал се от Англия, занимаваш се с майстори? Ало, здрасти, майсторе. Един приятел ми даде твой телефон. Искам тук да шпакуваме една стаичка. Дали ще може да свършим тази работа? Да, разбира се. Може. Просто ще трябва да бъде да видя, да погледна за какво става въпрос, да ми кажеш какво искаш и да ти кажа какви парички ще ти струва. Добре, окей. Как да се разбереме тогава? Хайде, прати ми адреса, да погледна къде си и ще ти кажа кога мога да дойда. Добре, майсторе, пускам ти го сега. Добре, окей, до един час съм при теб. Добре, майсторе, чакам те. Здрасти, майсторе. Заповядай. Значи, за тази стаичка става въпрос. Тук искам малко да се шкурнат тези стенички, таванчето да се шкурне, да се шпакова. Каква шпаковка? Не знам, майсторе. Шитрок може да е добре. Един шитрок на цялата стая и една боичка. Колко, като парички, колко ще излезе? Здрасти, колега. Така като го гледам, има си доста работа. Дай ми 2 минутки само да сметна цялата сумичка и ще ти кажа. Добре, майсторе, няма проблем. Аз ще до другата стая да пина малко водичка и се връщам ти да сметнеш тъкмо да ми кажеш кои парички ще струва. Я да го видим сега от тук. Какво трябва да стане? Охо, тротинетчичка има. Де факто, има парички той. Най-доброто. Тройниче кабелче с накрайник. Той значи не идва от България. Този е англичанин. Ще му сложим малко английска цена. Какво да го правим? Идва от Англия. Колега, сметна го. Тук за цялата история с шпаковката, с боя, с всичко ще излезе около 5000 лева, братлеце. Мале, майсторе, как 5000 лева, бе? Майко! Това са чисти английски заплати тук, бе, бат. Поговорката каква е? Когато видват майстори вкъщи, гледайте да не забележат, че сте от друга държава, че ще стане лошо.